Здравейте, казвам се Кирил Кирилов и работя тук в Софтуерния университет като технически трейнер вече повече от 3 години, като специализирам в JavaScript и .NET разработката. На база придобития опит мога да ви кажа, че основен момент в програмирането е работата с структури от данни и алгоритми. Научаването им ни дава възможност да преценим коя структура е подходяща за даден момент и също така можем да анализираме даден алгоритъм колко е ефикасен. Именно за това за мен е удоволствие да ви водя курса Data Structures Fundamentals with C#. Програмата има за цел да ви запознае с най-използваните структури от данни в програмирането, като за целта ще разгледаме следните теми: оценка и сложност на алгоритми, имплементация на линейни структури от данни като листове, стекове и опашки, имплементация на дървета и алгоритми за обикаляне на дървета като DFS и BFS, както и други теми. Курсът е подходящ за всеки, който може да борави свободно с променливи, условни конструкции, цикли и масиви, както и има базови познания по обектно-ориентирано програмиране. Той е подходящ и за по-опитни програмисти, които искат да научат как по-хубаво могат да съхраняват данните в компютърната памет. Ако желаете да разширите уменията си и да станете по-опитни програмисти, запишете курса Data Structures Fundamentals with C#. Очакваме ви!